Ама как се сетиха, бе? Ама как им хрумна на Милка да създадат круасан? Осъзнах, че имам една специална оферта към Милка. Милка лешница в крем. Не, Милка с швейт. Имам предложение за вас. Обаче ще искам процент. Защо нямате круасан с Милка шоколад? Орео имат круасан. Вие защо нямате? Да, Милка, бъдете. Като цяло, не помня да съм присъствал на официалната среща за създаването на круасана, но няма проблем. Сигурно много работят. Са забравили просто да ме поканят. Изглежда много добре. Той круасана е съвсем нов на пазара, така че сигурно и процента ми в момента пътува към мен. Шоколада си ухае на Милка. Не е от ефтиния шоколад. О, вътре има течен шоколад. Е 9 от 10. Ако не сте гледали видеото, в което купувам всички продукти на Милка, натиснете този линк и кажете ми в коментарите дали моята идея заслужава процент или не.